Здравейте! Добър вечер и добре дошли отново в онлайн училището на Дечко.бг. Тази вечер темата е промени в настроението, свързани с бременността и раждането. Аз съм Севджи Юлова, клиничен психолог и психолог към онлайн училището на Дечко.бг. Искам да апелирам към вас да задавате въпроси и да се възползвате от възможността да се консултирате с различните специалисти, които са включени в това училище. Имате уникалната възможност да контактувате с мои колеги, които са специалисти всеки в своята си област и да получите личен отговор от тях. Можете да задавате въпроси едновременно в платформата за въпроси в сайта на Дечко.бг или в Facebook страницата на Дечко.бг. Благодаря ви за което. И така, към днешната тема. Новината за бременността и новината за раждането на дете се приемат като щастливи и много радостни и много чакани събития в нашия живот. За много родители животът с новото бебе е изключително вълнуващ и обогатяващо преживяване, но за някои от тях може да бъде много трудно и стресиращо събитие. Особено това важи за майките, при които рискът от това живота да стане по-труден и свързан с много изпитания се свързва предимно с биологичните промени, които са много интензивни, много бързи и с много страшна сила повлияват функционирането на майката. Днес изследванията, посветени на психичното здраве и особено изследванията, които са насочени в този период от живота на майката, показват, че стресът и емоционалните преживявания, които тя изпитва по време на бременността, имат същото влияние и се проявяват със същия интензитет и в периода след раждането и засягат не само нейното емоционално състояние, но забележете това и на бащата, както и на бебето, което се ражда. При много от родителите промените в настроението се появяват изведнъж и също така изчезват много бързо. При други родители обаче тези промени продължават по-дълго време, а в някои случаи дори изискват професионална помощ. Културални вярвания, като това, че родителите трябва да се справят с новата си роля, като това, че да станеш майка означава да си много силен и е задължително да си много силен и че нямаш право да се провалиш, както и липсата на подкрепяща среда. Също страхът от стигмата да признаеш, че имаш психологически проблем, могат понякога да блокират търсенето на професионална помощ и това да доведе до задълбочаване на тези промени в настроението. Най-често промените в настроението изпитваме като соматични преживявания, като сърцебиение, като задух, като загуба на апетит, като проблеми със съня, не само безсъние, но и лош сън. Също някои родители, бъдещи родители, в периода на бременността споделят, че често имат кошмарни сънища, които са свързани с предстоящото красиво и щастливо събитие в живота им. В част от случаите могат да бъдат наблюдавани и психологически промени, като например повишена раздразнителност. Нежелание да се говори за бебето, нежелание да се говори за тази промяна в живота. Тогава, когато бременността е нежелана, могат да бъдат наблюдавани и такъв тип избягващи поведения. Тревогите, които младите родители имат и тревогите, които са свързани всъщност с тази много важна промяна в техният живот, до някъде са нормални. Но не винаги могат да бъдат овладяни и понякога се подсилват от различни страхове, които родителите имат. От страховете за това дали ще се справят като родители, дали ще има кой да им помага, дали ще могат финансово, дори ако ще се да посрещнат нуждите на бебето, което ще се появи. Всичко това може да подхранва страховете, да засилва тревожността и да доведе до трайни промени в настроението. Установено е, че, например, тревожните родители и бъдещите такива по време на бременността с повишена тревожност
по някакъв начин развиват много специфичен стил на родителстване след раждането на самото бебе. Такъв тип родители проявяват прекомерна загриженост към бебето, прекалена фиксация върху нуждите на бебето и до някъде забравят за своите лични нужди и за личните нужди на партньора си. Това може да доведе до свръхпротективно поведение от страна на майката и на бащата спрямо самото дете, което може да окаже, разбира се, и много важен ефект и влияние върху самото емоционално-социално развитие на бебето и на растящото дете. В какво може да се изрази това? Най-вече в зависимост от грижи, в зависимост от нуждата, вниманието винаги да бъде насочено към тебе, в невъзможност да се справиш сам, в невъзможност да усвоиш определени навици и умения, които са ти важни за справяне в живота. В този смисъл повишената тревожност при родителите резултира в такъв тип родителско поведение. Искам да ви обърна внимание, че тревожността на майката и на бащата пряко се предава и на самото бебе и на самото дете в по-късен етап. Чисто физиологично как се случва това? Представете си бременната, която е подложена на различен тип влияния, на различен тип стресови събития. В физиологичен план се отделят различни хормони, като различни хормони и невромедиатори. Например, хормонът на стреса, кортизолът, който в такъв тип ситуации може да се повиши неговото отделяне и се повишава неговото отделяне, има много важно влияние върху специфични процеси на развитие при самия плод. Като, например, подготовката на белите дробове да заработят нормално след раждането. Също така, повишеното ниво на кортизол по време на бременност може да повлияе развитието на специфични мозъчни структури при бебето, като амигдалата, хипоталамусът, неокортексът. Това са все структури, които имат отношение към емоционалният контрол, емоционалното съзряване на по-късен етап при децата. Стресът, забележете, засяга функционирането и на самата плацента и в този смисъл е много важно да сме наясно с промените, които настъпват в околната среда, с стресовите събития, които ни повлияват и да сме наясно, че пряко оказват влияние и върху емоционалното състояние на плода и на бебето. Друго важно състояние, на което различни изследователи отделят внимание и то много голямо в последните години, е депресията. Това е най-разпространеното и най-тъжно афективно състояние. Установено е, че около 10 до 20% от майките за раждането развиват, например, следродилна депресия. Като много често симптоми на следродилна депресия всъщност не са нещо толкова различно. В смисъл такъв, депресията след раждането не се различава кой знае колко много от депресиите, които се срещат и могат да се случат в различни етапи от нашия живот. Като много отличителни фактори обаче за следродилната депресия, различните проучвания посочват два основни фактора. Единият е самотното родителство и много повишените нива на тревожност по време на бременността. Това са двата основни фактора, които отличават следродилната депресия от всички останали депресии. Разбира се, тези промени в настроението, страховете и тревогите, които родителите изпитват, могат да се проявят във всеки етап от отглеждането на детето. Но те са най-силно изразени, най-ярки и най-забележими, най-интензивни и най-нуждаещи се от подкрепа точно в този етап, по време на бременността и след раждането. Това е така, защото, както вече ви споменах, по време на бременността майката преживява драматични промени на биологично ниво, които са свързани с повлияване на нейният емоционален живот, а също така рефлектират и върху социалният ти живот. Промени обаче настъпват и в живота на бъдещият баща. От него се изисква не само емоционално да подкрепя майката,
но от него се изисква да осигури, ако щете, подкрепа и в чисто битов план. В същото време очаквания има и към детето, което все още не е родено. В съзнанието на родителите детето има определен образ, има определени очаквания, свързани с него. Родителите постоянно изпитват тревога във връзка с това дали то ще се роди здраво, дали няма да има някакво заболяване. И това е много важно, тези страхове и притеснения да бъдат вербализирани, да бъдат изречени още по време на бременността, за да могат по някакъв начин родителите да предприемат определени стъпки, за да отхвърлят тези страхове, за да ги проверят, да направят оценка на реалността, да отидат, ако щете, на преглед или да проведат определен тип консултация със специалист или да проведат определен тип изследване. Освен това, че най-често страховете са свързани с това дали детето има някакви проблеми, здравословни, много често тези страхове и притеснения се пренасят и след раждането, а тогава, когато развитието на бебето е изключително интензивно. Тогава към бебето има очаквания то да покрива определени показатели за развитие. И нон-стоп родителите сравняват растежа и развитието на своето детче с тези на своите близки и приятели, като постоянно се консултират твоето бебе по колко мляко примерно изпива, колко наддаде този месец, твоето бебе усмихна ли се, хваща ли вече играчки. Всичко това е свързано, освен с много щастливи преживявания във връзка с изпълняването на тези показатели за развитие, но и с тревога, дали те ще се случат в определената рамка, в която останалите деца ги постигат. Появата на бебето в този смисъл активизира много широк спектър от емоции. Представете си след раждането как се засипвате от вълна от щастие и в същото време от страх и тревоги, че нещо може да се случи. Ставате много по-раними в този период. Установено е, че в 50-80% от случаите се наблюдава така наречената родилна тъга непосредствено след раждането. Лично аз съм на мнение и моите наблюдения са свързани с това, че този процент не е такъв, а че в 100% от случаите новите майки преживяват такъв етап, който се нарича родилна тъга. Родилната тъга е преходно състояние и продължава не повече от 4 седмици, като искам да ви кажа, че родилната тъга всъщност представлява адаптационна реакция. Тоест, след самото раждане има един чисто физиологичен и психологичен момент, в който майката трябва да се реорганизира и адаптира към новите условия. И в този период след раждането, който, пак ви казвам, продължава не повече от 4 седмици, могат да бъдат наблюдавани следните симптоми. Може да има често желание да се плачи. Може да има преживяване за усещане за самота, за неразбиране, за тревожност, за физическо изтощение. Майките могат да казват, че се чувстват претоварени, самотни, неразбрани. Може да се наблюдава повишена раздразнителност, както и нарушения в концентрацията и много други. Едва 1-2 на 1000 родилки могат да развият следродилна депресия в периода след раждането до тези 4 седмици. Следродилната депресия много наподобява родилната тъга, но за разлика от родилната тъга, следродилната депресия се задържа много по-дълго. Ние казваме, че родилната тъга сякаш не изчезва, че безнадежността и безпомощността сякаш са се засилили. В случаите на следродилна депресия страда вече самочувствието и самооценката на самата майка. Има много резки и много явни промени в настроението, които се забелязват не само от самата майка, но и от близкото обкръжение. Много силно изразени са нарушенията в съня и нарушенията в апетита.
нежеланието да се хранят. Също така много често изпитват невъзможност да изпълняват родителската си роля, както и отново, както и при родилната тъга, се срещат чести нарушения в концентрацията. Освен при жените, след родилна депресия се среща и при мъжете. За съжаление, фокусът по време на бременността е и по време на самото раждане е насочен към майката и към бебето и много рядко се обръща внимание на бащата. Още по-трудно се разпознава след родилната депресия при мъжете, защото стигмата от това да кажеш, че изпитваш такъв тип емоционални проблеми във връзка с събитие в живота ти, което е много важно. В очите на другите ставаш баща, примерно за първи път. За тебе пък всъщност може да е много стресиращо събитие. Е много трудно това да бъде признато от самите мъже. Проявите най-често при мъжете на следродилна депресия, при мъжете най-често са в първата година след раждането, най-интензивни са тогава и много често след родилната депресия всъщност се наблюдава при млади мъже, при такива до 30 годишна възраст и един от поведенческите маркери, които може да насочи специалиста към след родилна депресия при мъжа, всъщност представлява свръхангажираност с грижи към самото дете и отново свръхпротективно поведение, което по принцип не е нещо, което би притеснило някого, но прекалената ангажираност наистина може да насочи към емоционални проблеми, стрес и напрежение при таткото. Освен това, рискът от след родилна депресия може да бъде изключително висок в случаите, в които е налице сънна депривация, т.е. невъзможност да се спи нормално, като определено количество и качество на съня. Освен това, при загуба на автономност, имам предвид, под загуба на автономност имам предвид невъзможност да живеят, мъжете да живеят този начин на живот, който са имали преди това. Невъзможност да реорганизират живота си спрямо нуждите на детето и изпитване на конфликт, в който те усещат, че не могат да поемат контрола и че контрола всъщност е поет от детето. Много често могат да изпитват и съобщават за такъв тип преживявания, че сякаш тяхната партньорка, съпругата им, майката, вече не ги обича сякаш така, както ги обичала преди появата на детето. Причините за следродилната депресия като цяло ние разделяме на две основни групи. На първо място това са биологичните фактори. Както вече ви споменах, това са така наречените промени, свързани с на нивата на хормоните, които изключително рядко и интензивно се променят, както и на недостига на някои хормони, като по-специално окситоцин, тироксин, прогестерон и други. Втората група, която е изключително важна, това са така наречените психосоциални фактори, в които се включват фактори като непълнолетни родители, фактори като нежелана бременност, млади родители, неопитни родители, семейни конфликти, ролеви конфликти, невъзможност да влезеш в този нов тип роля в живота си, невъзможност да поемеш отговорност. Проблеми с обгрижването на детето могат също да бъдат рисков фактор, като например заболяване на самото дете, специфични изисквания към храненето и обгрижването на детето могат да доведат до стрес, напрежение и следродилна депресия. Минали епизоди на следродилна депресия също са рисков фактор. Рисков фактор са и финансови проблеми, които могат да съпътстват живота на младото семейство. Установено е, че депресираните родители спят по-малко или спят по-лошо. Установено е, че те не изпитват радост от предизвикателството да си родител. Също така е установено, че самите те не се чувстват компетентни да бъдат родители. И много често може да чуете родители, които са в депресия, да казват, че усещат, че не се справят.
Някои от тях казват, че детето им е много трудно за гледане. Някои други пък казват, че е изключително трудно детето да бъде изтърпяно. В част от родителите се среща, при родителите, които изпитват депресия, се среща и много слаба емоционална връзка с самото дете. Правени са изключително много проучвания за това какви са взаимоотношенията и какъв е родителският стил при депресивни родители и спрямо бебетата. И искам да ви върна преди малко на родителския стил, който обсъждахме във връзка с тревожността. Ако тревожността е свързана с свръхпротективно поведение от страна на родителите, то при депресията се наблюдава точно обратното. Депресираните родители и депресираните майки общуват по-рядко с бебето си, полагат по-малко качествени грижи за бебето си, играят по-малко с бебето си, споделят по-малко позитивни емоции с бебето си, което неминуемо води до повишаване на риска от изоставане в неговото нервно-психическо развитие. Изключително сериозни са последствията за психиката при промените в настроението на родителите. Ако те са тревожни, детето е по-раздразнително, или по-прилепчиво към тях, самите родители са свръхпротективни. Ако те са депресирани, обаче има дистанция в отношенията им и изграждане на едно недоверие към света като добър и възприемане на такъв тип жизнена позиция от страна на детето, че светът по принцип не е приятно място, в което можеш да си. За съжаление, не са редки случаите, в които депресирани родители оказват физическо насилие върху децата си, дори в кърмаческа възраст. Рискът е много силен, непосредствено след раждането, когато самото бебе също претърпява и преживява период на биологична адаптация. Тогава, когато бебето ексцесивно плаче, тогава, когато преживява колики, тогава, когато буди често родителите си, това може да подразни родителите, може да наруши техният режим, може да доведе до много тежки последствия за самото бебе, като например някои от родителите разтърсват бебето си, за да спре то да плаче. Искам да кажа, че това е изключително сериозно и нанася страшни поражения върху мозъкът на бебето, които оказват влияние върху неговото нервно-психическо развитие. Депресията на родителите носи и риск за детето от отключване на емоционално-поведенчески проблеми в по-късен етап от развитието му в училищна възраст, в несправяне с определени жизнени ситуации и с агресивни прояви. Превенцията на агресивността, според мен, трябва да започне още в тази възраст, при децата и при родителите, а не в училищна възраст. Защото точно в този етап, в който се гради привързаност между бебето, майката и бащата, точно в този етап децата усвояват и умения за самоконтрол и за саморегулиране, което е на базата на изграждането на сигурна привързаност. Ранното разпознаване на симптомите, на тревожност и на депресия при родителите може да бъде изключително трудно, защото майките често изпадат в преходни настроения и тези преходни настроения понякога, както ви казвам, изчезват изведнъж, но в някои случаи те се запазват по-дълго. Бащите пък от своя страна могат да бъдат фокусирани и тревожни във връзка с приготовленията за появата на новото бебе и тяхното поведение да бъде тълкувано нормално, а всъщност да е признак на сериозен стрес в живота на мъжа. Информирането за възможните рискове, за причините, които могат да доведат до тези промени в настроението и последствията, които са свързани не само за родителите, но и за самото бебе, са изключително важни. И провеждането на информационна кампания и скрининг на психичното здраве на майката още по време на бременността е от изключителна
значение за предотвратяване на тези състояния. Изключително много хора се появяват в периода на бременността. Това са близки, това са приятели, да не забравяме и съкървите, да не забравяме и специалистите, с които по принцип се консултирате, вашият личен лекар, наблюдаващият ви гинеколог, акушерката, медицинската сестра и много други. Срещите с тези специалисти, техните знания и умения трябва да бъдат използвани и използвайте всяка възможност да споделите вашите тревоги и притеснения във връзка с бременността ви и с раждането на бебето. Можете в един момент да се окажете объркани на кого да се доверите. Нормално е, защото всеки специалист има различни разбирания и ползва различни методи за справяне в тези ситуации. Както всеки човек има различни методи за това да се справя с стреса при себе си и всеки може да ви даде конкретен съвет. Какво да направим, ако установим, че имаме промени в настроението? Изключително важно е това. Запомнете, консултирайте се с специалист по психично здраве. На първо място, ние като специалисти измерваме нивото на стрес, след което измерваме какъв е рискът по отношение на вас самите, по отношение на близките ви, по отношение на бебето. Ако е налице много сериозна опасност, ако е налице преживяване на безнадежност, на безпомощност, ако е налице риск от самоубийство, в определени случаи медикаментозната терапия и дори постъпването в болница може да бъде наложително. За ваше успокоение искам да кажа, че в повечето случаи не е необходима такава интензивна намеса. И в повечето случаи консултирането с специалист по психично здраве, оказването на психологическа подкрепа може да разреши този тип проблеми. Освен медикаментозната терапия, както вече споменах, с успех се използват методите на когнитивно-поведенческата психотерапия, методите на фамилното консултиране. Изключително полезна е музикотерапията, терапията с светлина, също така заниманията с йога по време на бременността, различните масажи, уменията за медитация и дори невротренинга. Например, невротренинга може да бъде използван не толкова като метод за терапевтиране по време на бременността, а като инструмент за обучение в това как да постигате по-добра релаксация и как да налагате контрол върху стреса в вашия живот. Бременността е важен преходен период и освен потенциал за различни нови преживявания, бременността носи и рискове, но носи и възможности за това вие да се справите и да станете по-силни в вашия живот. Това е най-добрият момент, в който вие можете да се насочите към не само към физическото си здраве, но и към психическото си здраве и да обърнете внимание на тези промени в настроението, които неминуемо съпътстват този етап от живота ни. Освен това, лично аз апелирам към това да се обръща внимание на социалният натиск, който се оказва върху жените във връзка с бременността. Изказвания от типа на стегни се, какво толкова се тревожиш, така се става майка, какво се оплакваш, не бива да бъдат толерирани и с тях не бива да бъдат обяснявани определени промени в настроението, които ви карат да се чувствате зле. По-добре е да потърсите навременна помощ, защото колкото по-рано потърсите помощ, толкова прогнозата е по-добра. И искам да ви кажа нещо, което е успокоително и много важно. В тези случаи не бива да се плашите от това, че имате такъв тип преживявания. В това да си тревожен и депресивен не е срамно, нито те прави лош родител, а точно обратното. И в над 90% от случаите тези промени в настроението са обратими. Но колкото по-рано потърсите помощ, толкова по-добре. В
Благодаря ви за вниманието. Това беше по темата, свързана с промените в настроението. В този много важен етап от живота ни, бременността и раждането. Искам да отговоря на въпросите, които сте изпратили към нас. Милица Иванова. Здравейте, родих преди 3 месеца, но се усещам, че на моменти изпадам в разни тежки депресивни състояния. Нямам желание и сили да се грижа за малката, макар че е много чакано и желано бебе. В такива моменти се чувствам като ужасна майка, което още повече ме подтиска. Прочетох, че е хубаво да се виждам с хора, да ходя на разходки, стремя се да се разнообразявам, но всичко помага за много кратко и после пак се появява празнотата. От това, че съм изнервена, започнахме да имаме и проблеми с таткото, който не ме разбира, а аз се вбесявам, че не може да ме разбере. Какво да направя, за да премина тези състояния? Трябва ли да потърся професионална помощ или да започна антидепресанти? Милица, благодаря ви за въпроса и за това, че сте изключително откровена във връзка с това, което преживявате. Благодаря ви, че го споделяте. Изключително ценно е за много майки и родители, които сега ви чуват чрез платформата на Дечко БГ. Да, моят съвет е да потърсите професионална помощ. Във връзка с това дали да започнете антидепресанти, това може да прецени специалиста, към който ще се обърнете. Дали това е психиатър или психолог, няма значение, но във връзка с това, че бебето ви е на 3 месеца и предполагам, че кърмите, може и да не кърмите, но ако кърмите, е добре да се консултирате и с акушер-гинеколог или консултант по кърмене във връзка с това дали е удачно да се започне терапия с антидепресант. Пожелавам ви успех. Нели Пеева. Здравейте, бремена съм вече в 8-я месец и колкото повече наближава терминът ми, толкова повече се паникьосвам, че няма да мога да се справя с отглеждането на бебето. Няма да знам какво да правя с него или защо плаче. Постоянно плача, не мога да спя. Понякога просто си седя на терасата и гледам хората навън и се чудя как стигнах до тук и какво да правя. Има ли начин да се излезе от тази депресия и поне ще премине ли след раждането? Нели, благодаря ви за въпроса и благодаря, че споделяте това, което изпитвате. Нормално е, колкото повече приближава термина, толкова повече да се засилва тревогата ви, свързана с това събитие и да имате различни страхове. Моят съвет е, ако е необходимо, по-често да посещавате близки или да се разхождате, да не се заседявате, да си изградите план за това какво ще се случи след като се роди бебето, да се фокусирате върху положителните неща, които ви чакат, а те не са малко. И използвате този момент наистина да релаксирате и да почивате. Аз не мога да ви гарантирам, че тези преживявания ще преминат след раждането. Твърде вероятно е да имате притеснения и след раждането, това, което обясних в лекцията. Начин да се излезе от депресията, да, има. Консултирайте се с специалист. Също така, моят съвет е да се включите в група за родители за подкрепа. Има такива на много места, не знам откъде сте. Бих могла да препоръчам, ако кажете точно от кой град сте. Освен това, не ви съветвам да следите такъв тип лекции, които са свързани с справянето въобще във връзка с отглеждането на бебето, защото споделяте притеснения във връзка с това. Също може да посетите и да се запишете на училище за родители, не сама, заедно с партньора си, да усещате подкрепа. Винаги е важно да имате някой, който ви подкрепя и ви разбира. Не винаги това може да бъде вашия партньор, това може да се окаже близка приятелка, която е в същото положение. И в този смисъл училищата за родители са изключително полезни, защото там срещате хора с близки до вас тревоги и притеснения и научавате по какъв начин те се справят и споделяте много ценен опит за това. Не спирайте да следите настроението си, защото е изключително важно.
Не само по време на бременността, но и след раждането. Успех ви пожелавам и леко раждане. Росица Петрова. Здравейте, изкарах много тежка предродилна депресия. Родих преди 2 месеца и състоянието ми не се променя. Искам да започна антидепресанти, за да мога по-бързо да премина през това и да се насладя на майчинството. Бих искала да попитам, мога ли да вземам антидепресанти, докато все още кърмя? Росица, въпросът ви е много важен и много интересен. Във връзка с лечението с антидепресанти, бих искала да ви кажа, че няма хапче, което много бързо да ви помогне да преминете. И не само хапчетата влияят върху тези промени в настроението. Факторите не са само биологични, а по принцип медикаментите влияят на биологично ниво. Във връзка с това, можете ли да взимате антидепресанти докато кърмите? Има няколко специалисти, с които това нещо трябва да бъде много сериозно обсъдено. Това пак ви казвам на вашият наблюдаващ акушер-гинеколог. Това е личният ви лекар, психиатърът, с който ще се консултирате във връзка с антидепресантите, а също така и консултант по кърмене. Като тези специалисти, тяхното мнение трябва да прецени какъв е рискът от прилагането на точно определена група антидепресанти във връзка с кърменето. Това е моят съвет. Пожелавам ви успех и щастливо майчинство. Василена Райкова. Здравейте, имах много лека бременност и нямах търпение да родя. Родих преди 3 седмици и от тогава съм адски меланхолична. Цялото нетърпение и очакване изведнъж се изпари и сега нямам желание за нищо. Не искам да се виждам с никой. Нормално ли е това и кога ще отшуми? Василена, да, това е нормално. И както споменах в лекцията, това състояние се нарича родилна тъга. И то продължава не повече от 4 седмици след раждането. Моят съвет е, въпреки това, въпреки че сте в третата седмица, все пак да се консултирате с специалист по психично здраве, с психолог или с наблюдаващият GP-то, с наблюдаващият общопрактикуващ лекар. Не е лошо да помислите и за варианта да се включите в група за родители, училище за родители, защото там, въпреки че в този момент не искате да се виждате с никого, има такъв един период, в който майките преживяват такъв тип социална изолация, умишлено я налагат, за да могат да се възстановят и адаптират. Е добре да знаете, че в една такава група можете да получите много силна подкрепа и да получите възможност да се консултирате с тези родители за много неща и на по-късен етап от развитието на вашите дете и на родителството ви. Искрено ви пожелавам този период на меланхолия да отшуми много бързо и да се възстановите и да се радвате на майчинството. И ви пожелавам успех. Гергана Димитрова. Здравейте, бременна съм вече в 5-я месец. До сега всичко беше наред, но от няколко седмици нямам апетит. Не мога да спя и съм без настроение. Ходих на лекар и той каза, че всичко с бременността и бебето е наред. И ми препоръча да се запиша на някакви курсове за бременни. Искам да попитам на какво точно се дължи тази рязка смяна на настроението и трябва ли да се притеснявам. Гергана, рязката смяна на настроението се дължи на драматичните биологични промени, които преживяваме по време на бременността. Те са свързани с хормонален дисбаланс, и това нещо се наблюдава и се вижда от околните. То се вижда като тип раздразнителност, като напълняване. Въобще променя се цялото ни тяло, цялата ни психика и функционирането ни. И няма начин това да не окаже влияние върху настроението ни. И оттам върху една специална структура в мозъка, която е отговорна за настроението. Тя се нарича хипоталамус. Тя регулира съня ни, тя регулира апетита ни, тя регулира, ако щеш, дори и нуждата ни от секс.
в периода на бременност част от тези нужди не винаги могат да бъдат задоволявани и това може да повлияе на настроението ни. Причините са изключително биологични, но в някои случаи, както обясних, може да има и социално-психологични причини. Изключително полезен съвет. Ви е даден и много практичен да се запишете на курсове за бременни. Освен, че са много информативни, тези курсове те носят и много позитивни емоции, не само за майката, но и за бащата, който често се включва в тези курсове. С добро желание от негова страна. Аз ви пожелавам наистина да се включите в такъв курс и да наблюдавате промените в настроението си. Желая ви лека бременност и леко раждане и всичко най-най-хубаво във връзка с отглеждането на вашето бебе. Надя Нестерова. Здравейте, бременна съм в 16-та гестационна седмица и имам честа смяна на настроението. Чувствам се ужасно, постоянно нещастна, не знам какво да правя. На 22 години съм и не спирам да мисля, че съм провалила живота си и пропускам най-хубавите си години. Макар, че дори не съм си помислила да махна или оставя детето. Много го искам, но не спира да ме спохождат подобни мисли. Всички ми казват, че това е от хормоните и е нормално, но аз не мисля така. Усещам, че не е само това. Притеснявам се това да не се задълбочи след раждането и нещата да станат още по-зле. Интересува ме има ли връзка между предродилната и следродилната депресия. Ако в момента съм така, това значи ли, че и след раждането ще съм? Надя, изключително важен въпрос поставяш. Въпрос, който стои пред много жени. Да, на 22 години си най-хубавите години предстоят. Те ще се случат. В крайна сметка ти не си ги изгубила. Но един от основните конфликти, които жените изпитват във връзка с бременността, е това да направят избор между своите желания, това какво да постигнат в живота и между това всъщност да се отдадат на отглеждането на детето си. В някои случаи изборът е много лесен, в други обаче той е много труден и зависи от самата личност на човека. В трети случаи майките отказват да направят избор и се опитват, колкото и трудно да е, да едновременно да се насладят на тези години и едновременно да отделят качествено внимание на бебето си. Изключително трудно е, но не е непостижимо. Това, че ти усещаш промени в настроението си е много важно, защото е изключително и съществено важно е да вземеш мерки още сега, а не след раждането. Има риск от предродилната депресия да бъде пренесена и след раждането, тогава когато не бъдат предприети обаче действия за преодоляването на предродилната депресия. В този смисъл, това, че усещаш нещата, че си много критична към ситуацията и към състоянието си и към тези конфликти, които ти изпитваш, задължително се консултирай с специалист по психично здраве, с психолог. Предстоят ти наистина хубави години с твоето бъдещо детенце и бъди сигурна, че не просто няма да пропуснеш, но ще обогатиш по много специален начин живота си. Пожелавам ти успех и много лека бременност и търпение да се справиш с всички предизвикателства, които бременността и раждането ще поставят пред тебе. Изключително съм ви благодарна за въпросите, които зададохте. Моля ви да не спирате да задавате въпроси, защото това е много важно за вас. Да се възползвате от тази възможност да имате контакт с специалисти във връзка с отглеждането на вашето дете, във връзка с различни здравословни проблеми, които може да срещнете в самите вас или в самото дете. Както и да получите много ценни съвети за това как да се справите с тях, съвети, които са експертни и професионални. Пожелавам ви спокойна вечер и добро настроение!